В едно общество, където имаме достъп до много религии, как да решим коя да следваме? Виждате ли, във всеки светоглед и религия аз задавам няколко въпроса. И когато става дума за религии, питам каква е формата на религията. Как се определя връзката с Бог? Така че нека просто се ограничим в името на илюстрацията на богобоязливите религии. Не религии, които не вярват в Бог и така нататък, но богобоязливи религии, като трите, които споменах. И това, което откривам чрез постоянното ми разпитване на хора е, че има общ модел. Че има някакъв обред на посвещение. Може би извършено на дете, може би извършено на възрастен. И човекът е на път. И дескрипторът пътят се използва често и аз често рисувам това. И рисувам малка врата, ти влизаш и вълнообразна линия. Това е начинът, по който върви, нагоре и надолу. И тогава има порта, друга голяма врата от другия край. И там рисувам везните на справедливостта. А от другата страна на тази порта е нирвана, раят, каквото и да е. И аз казвам, тъй като сте на път, различни хора ще ви учат и ще ви помагат и така нататък. Но дори и те не могат да ви гарантират приемане в рая или каквото и да е накрая. Защо? Защото трябва да преминете през крайната оценка, присъда. И защо е така? Защото принципът на религията е заслугата. И така трябва да се надявате, че с цялото обучение, което имате, и с целия опит, че вашите добри дела ще надделеят над лошите и ще бъдете приети. И намирам, че повечето хора ще кажат, че това е точно това, в което вярваме. И аз казвам, въобще не е това, в което вярвам. И те казват, разбира се, че го вярвате, вие сте християнин, вие вярвате, както и аз, че добрите дела са важни. Да, казвам, вярвам, че те са важни, но те не са в основата на приемането. Те казват, но как е възможно това? Добре, казвам, вие мислите за вълнообразна линия и вие сте на тази вълнообразна линия и по дефиниция не можете да сте сигурни за приемане. Това е като университета в Бирмингъм. Влизаш, минаваш изпитите. Това е чудесно, ти си вътре. Има хубави професори като мен, които ви преподават, но не мога да гарантирам, че ще получите диплома. Защо? Защото трябва да стигнете до финалните. Това е денят на страшния съд, нали хора? И много от вас го помнят. И това е, което по-голямата част от хората смятат за религия. И тогава пускам малка бомба в умовете им. И казвам, но това не е християнство. В религията приемането идва накрая въз основа на оценката на заслугите. Ако това е религията, християнството не е религия. Това е връзка и приемането идва в началото. Това е радикално. И знаете ли, аз вярвам, че в нашата страна и в моята родна страна много хора са отхвърлили християнството. Защо? Защото никога не са разбирали това. Те не осъзнават, че християнството не е религия, основана на заслуги, защото Христос дойде в нашия свят и ни каза, че ако го слушаме и приемем Неговото Слово и повярваме на Него като Спасител, като Божи Син, ще имаме в този момент вечен живот и няма да отидем на съд. Това е крайно радикално. Така че приемането идва в началото. И така, дами и господа, не изнасям лекции като тази, дискусии като тази, за да спечеля Божията прошка. Правя ги, защото я имам. Това е радикално. И вие всички разбирате това. Нека опиша това нещо с малка илюстрация. Мога ли да го направя? Чули сте за жена ми? Преди повече от 50 години видях това видение в Кеймбридж,
Така че реших, че бих искал да се оженя за нея. И така, един ден дойдох при нея и имах малък подарък, опакован за нея. Беше готварска книга. И така казах: бих искал да се оженя за теб, Сали. Сега условието ще бъде това, нека да погледнем страница 147. Това е ябълков сладкиш. А ето и законите за приготвяне на ябълков сладкиш. Ще вземеш малко брашно, ще вземеш малко захар и ето как ще бъде. Ако спазваш тези закони през следващите 40 години, ще помисля дали да те приема. Ако не се справиш, можеш да се върнеш обратно при майка си. Но вижте защо се смеете. Това е, което много от вас, които седите тук, мислите за Бог. И никога не бихте обидили друг човек, основавайки връзката си на заслуги. Не бихте го направили. И така, бракът ми е хубав. Защо? Защото жена ми не готви, за да спечели моето приемане. Тя обича да готви, защото го има. И прекрасното в християнството е точно това. Не е религия в този смисъл, а връзка.